колене, снемете шапки. Пред вас е батак. Батак си, чичо, знаеш ли батак? Помолете се пред паметта на земята ни, защото тук пламъците на кладите родиха нейната свобода и от пепелищата възкръсна България. Сведете глава в преклонение пред подвига на героите на априлската епопея. Изкачете на един дъх някогашните въстанически позиции на Петрово бърдо и беглишки харман, на Свети Георги, на Царев помин и Света Троица. Запалете свещ пред костницата на мъчениците в църквата Света Неделя. Вгледайте се в хилядите имена, изписани на стените на историческия музей, и още докато изричате клетвените слова на войводата Петър Горанов и на великомъченика отец Трендафил Керелов, ще усетите привилегията да се наричаме свободни българи. Музеен информационен център Батак. Телефон 035-53-20-26 или museumbatak.com. Слушайте предаването Латино Фиеста. Безкрайна фиеста с най-горещите хитове на всички времена, събрани на едно място. Всяка събота от 21 до 23 часа. Следвай ритъма на сърцето. Национална радиомрежа Фокус. На всеки кръгъл час най-бързата, най-точната и най-актуалната информация за България, Европа и света. Водещите новини.